Даниела Павлова, като специалист по терапевтичен педикюр, моля те да ни обясниш, що е то подология и с какво се занимава. Подологията се занимава единствено и само с изменения по кожата на краката, по ходилата и по ногтите. И до какви изменения може да се стигне? До много сериозни, много тежки и много болезнени изменения може да се стигне от липсата на хигиена, от липсата на знания за правилно изрязване на ногтите, от пренебрегване на болката, много сериозен фактор. До какви изменения можем да стигнем до едно възпаление, можем да стигнем до грифозни ногти, можем да стигнем до дълбоки мозоли и в никакъв случай не трябва да пренебрегваме така наречената пришка, която ни излиза от тясни обувки, защото това е първия сигнал на нашата кожа за това, че обувката е тясна. И всъщност тази пришка, ако се появи няколко пъти, кожата го приема за един много сериозен знак, че там не й се обръща внимание. Ще продължат да носят тази обувка, моето тяло ще продължи да носи тази обувка, но аз ще си взема мерки и ще си натрупам там достатъчно много кожа, за да си предпазя ставите, кръвоносните съдове, сухожилията и всичко, което има кожата под нея. Ако не се пренебрегне това натрупване, тази хиперкератоза, вече това е един така по-сериозен мазол, с жълтеникъв цвят, започва дебеляването навътре, когато всъщност вече кожата не е толкова полезна за нашето тяло, но ние сме я пренебрегвали всички нейни сигнали и тя започва да натрупва в дълбочина и всъщност един мазол може да бъде твърд мазол с корен и този корен да дълбае, да расте, докато стигне до коста и всъщност да се калцира с самата кост или с сухожилия, например. И това вече е едно много тежко изменение, много болезнено. Слава Богу, в 99,9 от случаите сме решавали тези проблеми и сме си спасявали хората, но има и един такъв 1%, които се нуждаят завинаги от нашата помощ, Но те са щастливи, че ни има, защото все пак има вариант за ходене,